Стой. Горивото! Знам ли? Чо бе са, шо правите? Отвори и я вратата ми скай. Чекай Отвори кафе. я. Ама седете малко, седете малко. Отвори я. Ей, човек умре, бе. Да возим, Луи. Воз, брат, не ги слушай, вози, ай, вози. Човек не може да цигари да изпуши на работа. Можеш ми сега да дигнем у кабинет и се отваря, гледай. До час. Само. Дай вози по-убаво. Ти врави, какво ќе заврши? Човек викам, ќе ми спават мен от тук. Това во, бе, има... Ей, крила имам! Пиво имам! Дека, аз- Сакаш Ай, дечки. Затворен пато, бе, ало. Е, па Да, гледай да. сега што ќе направиме. Чекайте сега даската, гледай. Гледай сега, тука има нещо, чекай. Тебе те вземал, Тони. Да, пушти ме! Тебе те не нямам, бе. Може да ме слушате, може да ме слушате. Ей, може да ме слушате, ей. Ей, Вземете я даската, одете со мене. Вземете я даската, значи тука трябва да ставаме, гледай. Да наместиме... Де бе, вратче? ети, ай. Дай пивец. И помогнете или не? Чекай, Ай се какво ти да работи, стане? ние пляска да работи, ти само отмара. Трябва да глави, аз не може да скоча. Маце, вземи ми. Маце, фани, Дай маце, подавай ой. пивец. Ке подаваш танк. Маце, Шо? А, фани ме, пропаднати го, гледай. дека си, бе. Ке подаваш пивцето. Те ми, маце. Те ти го там отиду стои. Дека? Не те гледам, брат, дека си. Дади Абе, ми дупките там, брат. А, ми дупките. Значи трябва даските да ги наместиме. Дечки тук. Айде да го е. И какво ги наместиме даски? Че мора да разгледаме какво... Не бе, Нено. Що правиш, бе? Кой там връзува това? Тони! Абе, не си играчки са, Тони. Даските. Абе, даските трябва да наместиме. Глупак. Даски са киш. Чекай, я ги местам даските, стой. Абе, не ги Де, бе! защо ме праки? Ай, тука, айде, Нено. Айде, до това. Малко се по... Ай, глупак. Дай ми даска. А дека ето, едната ни я нема. Ей! Да, наместив. Айде. Не то. Де бе, вози, шо не возиш? Иди нам. Я ке возим се. Айде, Нено. Емил, наместив, айде. Не, вие забавате Емка и Тони, вие трябва да направят. Ей, ovaj засел си му, ovaj уйде то дес. Е, во белиот камион. Ама врати. Айде, газ. Оу, чекай. Чекай, малко трябва раза леко да ги... Абе, те имате уши на даската, абе, не ме, що правите вие? Улично да. даска, дека? Абе, тя е лева, брат, там 3 даски имаме. Айде. Не може, брат, не бива. Това е най-големо, гледаш. Много тежко се правило. Ајде ми трябва да направим таму. Айде, Чекай, стој малко, де волам си, само да надам. Емчо. Айде, може сега, брат. Да дом или? Газ, айде. Ајде. Да отвори вратата, бе ти. Ајде. Абе, цигари имаме безконечно. Айде, газ. Айде. Деве, не се увайте, бе, деве вие, бе, да, бе, няма ни спада на повече. Браво. Що бе, заглавили? Чекај. Ей, он удрил, това е че виде удрил, ова е от това удрил. Не може да се върне назад и напред. Лепа дай, не знаеш, не. Чекай. Чекай, отвори врата, някой чекай да улеем с тебе.
Ajde си. Ај. Значи свестени сте дека треба да ги направиме даските тука. Да, Абе, да, нема. Леле, глупчо Гудов, защо там го направи Брат, втори? е, страшни, бе, дрво има, бе. Ти го видиш дрвото, бе. М14 немаш влачка Ти, бе, стиза. Тони. Ти М14. си крив. Одете направете то даските, ајде. Леле, не. Не, може. Абе, кога отвори вратата, бе, затварайте вратата, бе, всеки ни спадне. Скаши се. А пробај Те тоа. лоска ба вратата ти, абе, Емчо, бе. Абе, дај, ајде. Емчо, оди, ја ќе ти излечам, оди, само ти вози, ајде. Ама гледа кои се даските, брат, гледа кои става. Бе, кој го тргал во ја што го закача? Може да закачате го, има таква електроника, оно ќе излече само. Тука не се не може да излече ке заглаве. Да, вот. Умрено ќе излече, де, не, ној послушаме. Ти си размислуваш ти, брат. Треба да Не, кај? Абе, не бива даските, не ме нервири. Мора да биде даски. Мора. Мора, тук ги ставиме на свет. Не, ној од ово, земи го и прикачи го за дрвото. Абе, не треба да се прикачи, ке заглавиме Само секунду. I'm all straight. Мило. Значи, ќе ставиме даски сите едно од друго, гледат дека една има подлога, сваќате. Не, си. Добро, добро. Ставаме едната даска тук. Лоша таа, клуч си. Ќе направиме. Умро за еден. Врата нема, човеци, врата нема. Ајде, уште една. Е така, ајде закачете и тоа. Абе, не треба тоа да го закачиш, бе. Добро. Ама не, Емчо е лош шофер, еј. Еве, не нам си многу убава. Ако, добро. Пак ќе удари у дрвото, не. Абе, дека на Емчо му дете шофер да биде, леле. Ќе закачам ли? Ќе закачам ли? Давај. Ќе закачам. Дрвото. Не, у дрвото не. Ај, газ. Газ. Таман ми ги тоа се собра. Даските ги намести. Тоа бе, мајстори. Абе, затвори кочи, брат. Тргни тоа, ало. Леле, брато, не затвора. Абе, кочи, бе. Абе, па тоа го влече, брат. Тргнете тоа. Ај, трнавко. Тргнате ли го? Почивме ли си сите? Еј. Да. Еден, два, Да, не, кажи, позади. Врата скапаја ти, што да затвориме. не си твара, не. Абе, ти скапаја. Ей, Ей. Абе, ја ми кажам Емчо да не возе, бе. Не, друг шоп. Нема шанс. Еј, ја позади. Абе, може да дежи ми се. Играм ако не. Ти не варна. Могуче, брат. Касете тоа на футбол. Не, имате место горе дека да ставате, не фрлајте без везе. Не, секо кога возам они паднат секо. Не, ама имаш, ако ставиш по тоа доле по фиоките нема. Да, по шкафу. Отвори го шкафо. Ја ќе фрлам онака до вас. Ајде. Улито само стане едно убаво место. Чека да отворам кабинето, гледаш, отвара с кабинето и гледаш оно доле кој става. В. Но во нека стис. Не е до мене. А до кој? Сега до мене ли? До тебе. Паси. Не е до мене. Да, не е до тебе, ама тоа шалките те бава, те шалките. Кој го вас шалци? Него. Кој не го? Па, мацото. Не, никој тебе ли слуш два пати се? Да, бе, од мацото, да. Маце, деве напри си. Го направам, до се слуша, ке мене се слуша, што зборите? Добро, те значи си нешто направил. Ами ние пикал може да играме, тук имам пикал. Да, има време се и пикала да ти играем, ај. Ја мислам дека сме добри, се замаваме. Чекай, маце, не ми заглави нешто. Нешто ми заглави, чекајте. Бе, ти ни напред веќе неќе да сееш. Чекай ме, заглави ми, ало, пријатели ме. Глед, тркавалам се намо, нено, глед. Тамо е далеко. Добре, не трябваш ти се.
Де, вземи го ръцете, брат, вземи го долу в ръцете. Емката. Тебе си това, бе. Дупл звук. Дали? Мацето си, няма ти ще правиш ти. Няма ли го, само на Дискорд го няма ли, брат? Брат, ами масо го няма, гледай. Па се слуша. Маце? Sve dobro. Брат, не е до мене, човек. Ама не ме го мацо, бе. Дек си мацо. Брат, не знам дека съм пропаднал в земята, те тук позади арвите. Няма нещо рестарт да кликнеш. Да, имаш escape и restart from checkpoint. Няма ли го мацото на Дискорд, бе? Не замари, са пак ти кажа, маймун. Защо мацо нормално няма да го слушам после? Няма ли го малце? Абе, не знам, я изслушам два пъти нон-стоп. Мацото е емката да пишеш оки му е да. Маце, Ей, айди с крос мют само да видим дали до тебе. Иди мют с крос. Ай. Е Нали така, сте няма дали? думи? На мют иди. Няма думи сега? Шо? Те път, значи до тебе. Не е До думи? мен? До мен ли? До тебе. Да, тебе са два пъти Аз се слушам. слушаш ли ме два пъти? Сега. Да, А сега? да, А сега? да. Чекай. Да Да, те слушам, да. не е до мене, луѓе. До нено е. До цяло време беше добро и веднъж капа до бацето. Дай, не те ме, брат, нещо се дешава. А види рестарт. Не, но айде витни ме па, брат, нещо ми заглави. Какво ти то екс? Сега добро ли? Се мисля като добро. Молим. Не, но, и А. витни ме, брат, нещо обиде, нещо. А види рестарт from check. Аме немам рестарт, не пишуваш ни рестарт. Немчо, тръгни се отзад, Немчо. Тръгни се от возилото. Абе, тръгни се, не вози ти ме. А какво бе, че нямаш шанс да возя, брат, дай само на мене. Дай на мене. Тук са дъчки. Абе, шо се подпирате? Кой го стои това? Ле, много сте глупи, брат. Защо не ме бил? Какво? Слушам два пъти. 9 дечки правят. А чекай. Не, може да заговорим. Не, навън само го изгреши, само го изгреши. Може навън. просто така да Да видим. ти имам къпта, Антони! Да ти имам къпта, разбрали, брат? Кликни навън, мате, кликни навън. Девче, стани ти отсееш, де стани. Ако си правят звучи, тогава е станало. Абе, да ти имам майката, Нено! Маца, до тебе ли или до нено е? Абе, не е до мене, брат! Не свалено, нека не си правят звучиците. Сега добро ли? Домацето, иначе домацето. Чекай само нещо, я се мутирам и домайте ми дали пак се дума два пъти. Иначе, Е до мене, Нено. ето тебе. Само ти като това ще слушам. Цяло време си така и на лолко играем, на кантер, цяло време си така. Маца, дебел президент звучи. А какво, брат, какво трябва да направя? Не знам какво да направя. На В стиснано ли ти? Светли ли горе микрофона на В? Свети ми сега, да. Пизга си го. А сега също. Ля, колко си бил. До тебе. Айде, не се, Това да ти кажем. Айде така само го. Айде. Ей! Сега затварям джамо. Що сте отворили джамо? А кой пуши тия пет? Това Кой му пуши ще тия да пет? сега. От радиото, ти си пуши от радиото. Иди си го. Какво не знам? Да се. Коло от мен. Колко е грозен, брат, Енчо. Ги ти сгораме. Ей, мора да возите внимателно, че се кръша колата. Значи цялата финта е да... Не, но това рубала да водиш. Много яко бързо. Ей, ти си. А бързовозно са го знаем ало, брат. Фокус трябва тук. Абе, цигари имаме колко сакаме, а? А десно тук можем ли да поминем? Да видите някой от десно да не можем ли? Всяки идем, чекай. Яки ви да имам късейти. Значи. Ко десно? По-десно? Той по-голем. Не, по-зебано е десно, не. А, кажвайте ми на дворе, всеко не гледам много. Вози, Добре, ще тръчи. Кръщи го ето. Бързо, тръчи ли си? Да, на В. Лач, на В да кликни ти на В.
На W. Ке да сгазам се. Аз имам... Що имам я на главата ли имам нещо или? Не, така от решваците. Ей, още тази даска, още тази даска. Какво е мястото, бе, синче? Това да оставам. Can't drop here, вика. Дека да оставам. Това е Па, тази. ке можеш не да... Па тук за заменението се трябва да... Айде тук директно на стаята. Ола! По-просто Е, на тебе, аз Дем съм или малко. Усили да вземем, така ли? Чекайте сега, чекайте сега. Чекайте сега, слушайте ми сега. Гледайте сега. Цък, полека, ай. Една даска. Ей. Тук на даска. Айде. Ще да си, бе. Или ми правиш нещо? Абе, 4 даски имаме, дечки. 4 Ей! даски, слушате ли? Ей! Има още даски. Гледай. Па не цялото судаски може да направим, да. Ми си присра. Деве, не скачвайте, деве, не скачвайте, ай. Преска, какво го направим, бе? Ова некој да ми е кажувал дека Мацо само ќе се струва около даски да нема да му верувам. Ова Енчо братче не е тоа дете брат. 580 взимане. Ја ти мислев. Какво направим? Чекай малко, А стварно ли как е? Стварно ли какаш? Да. Дека си? Абе, добре, мен вика connection lost, и аз сега се върна. Ќе дојдеш. Да пробваме ли сега, или? Не. Дека си? Како што ти дава? Не може да се кинували голната ломка се направим. Стварно ли? Цели цяло време трябва да ни пракиш пичко, мат. Стварно ли какаш? Те, вето съм ако сакаш. Не бе, се тука си. Дека бе как? Ей, стварно како бе. Дека бе как? Абај, ајде, дај ми стете до такова, ајде поел дека бе как. Ајде дај ми стете вода, да играем, ај. Глава надвор, маймун, некој. Седи тук. Чекай сега, бе. Ја мислам дека се добри, или? Чекай да видим. Преска поминаме. А? Ай, може, ама со ово само Дечки, защо не сванете дека не е до даските, него е до... Тој не бе на В, кој бе паси само на В или ги го тебна? Течки, ја не факам ништо. Косно така. Тони ти го сади. Ај, качувай се да возиш. Беј, Ало, Тони, ко се беј. влеку само? А, са, не, кажи кога, ја ги стискам полека. Ајде, влечи. Айде, стискай ти ме влече, ја не возim. Да, нема да вози, само ти ги влечеш. Ти само треба лево десно да вртиш. Ај, Кажувайте десно-лево. на лево. Не, на десно. На десно, не осушнува, на десно. Уште на десно, уште на право. Ајде. Налево, малце налево, скрос малце налево, е така. Уште малце, право. Са на десно малце, скрос малце. Еднашка само, е така, браво. Ајде, помина, ајде. Уште малце на десно. Откажи, ова, помина. Право. Дай газ, помогни. Ей, право, давай газ. Кој бе откажи ти, че да откажам? Хајте, ере. Не. Не, добро, овој ќе повлече. Нема да Влечи. Трябва ти да идиш да влечеш. Абе, заглавиме, ало. Чекай, ја мора да искошам пред това, не знам. Леле. Треба ли да влечем и сега ние на ovo, или? Ей, Ей. А защо не? А газ не ли можеш да дадеш? Давам, неки. Ай, втора му, ай пробай втора. Айде го върнем нас, върни го нас, чекай, върни го нас. Върни нас. Дека нас ги вържиш, даските няма виж. И Риквер. нема. Той Рикферс на W се врака, Е. не на... Да, знам, неки. Не, бе, заглавиме. Чекай, Мора бе, да се само- влече. Ако се влече, Тонка, ние не знаем да влечем. Има далинско. Те Дека, излизо. Дека Даниското, бе. Какво дали с коби, другар? да, треба да се влече, ама дека е даничко. Дека Даниското. Па Демчо, ти до сега коме влече? Па не си ми личал тогава. Тук натре далинското. Па чекай сега да гледам. Върни да наместиме. Върни да наместиме, мало, брат. Не, Да. чекай.
Ай, ќе заглаваме тука многу време, чек. А ја ќе тражам да... Ама не можам, врзате ме се. Ако само дека да брат, ви Му земавте ли натре, го? него Во таму. фиоките ли? Не, тука закачане на зидот. Дека седеме над клупата, де. Готово. Нема, само треба да се влече, он има многу сила, не треба даски ни нищо, жабе губите време со даски. Добро, ај. Ај. Стави ти да се учи. И кажувајте кога, ај, јас ти искам, влеч. Не стига тоа. Стави дрвото таму. Ајде. Ајде. Даските ќе треба, дечки, па како ми... Не треба, ајде. Да, ќе искапаме џабе, ќе искапаме, ставај даски. На дека? Те он ги раскрива даските, не е могуче ви колку се луд. Ќе скапаме целото камионче пријари. Влечи. Влечем. Затвори врата, маци, затвори врата. Готово. Чекај, уште искам. Тома ли се? Чекаш малце. Да. Абе чекај не влече, имам каде вече, чекај, почекај малце. Ај влече. Не, некој да. Ај, не влече. Еј! Што бидеме? Не, некој не се ти, бе. Што сте си? А зашо брат не улезе само унатре? Абе ништо не направи, брат. Ти си нешто ги Шо е, абе не е интересно, дече. Знаеш што колку поинтересни, потешки работи има. Ние не можеме првото да го минеме. Добре, ќе го минеме се, ајде. Ке мене заглави, ке мене Еруваш, па. Нямам ја цел ден тука се да се влечам божи будала. Јали претедам, не знам, не сваќам. А зашо не можеш да папа? Ке мене заглави. Маци само изгаси и ќе пушти. Не може да изгасам, брат. А не. Кажи. Зашо беше за малото дека планираш да носиш? Па да врз. Па беше изизел. Абе брат, ја го врзазасте. Не, ај викни ме па, брат. Нешто гличи има на играта, дечки, нешто. Има, да. Има многу гличи. И са не питери, чувајте пиво мило тамо секи си, заедно ќе си седнем и си направим пикнич. Не, сега чекај. Тони? МК, овај, уште столовите не са ни врнали, што да правиме? Не се врнали на чупен. Тони? Молим. Ај ти организира пред кога ще стави унатре тоа работи у шкафовите. Па слушам некој два пат. Доста мисли. Мацето, кој може за го милион. Да, ја. МК да го слуша софт. Става в фиоките, Тони, тоа работи, ти никаде ти даваме. Ја мислам дека се сесим во... Колко се разсипа комбите. Деве маца ви изгаси тоа, леле ги притепне. Другар, изгаса. Шо? Брат, по два пъти служи милион пати ти кажаваме преска дека си ти. МК ти си. Ама не ми свете бе, Емчо, шо ти на тебе? МК ти си, брат. Не сум ја, гај се, всеки имам на мют. Ало? Еј. Нено? Оне, брат. Изгледа. Оне. Оне. Јас знам одно, брат, кој е он. Кој е? Да, ти си. А сега? Са си добар. Е, добро. Па не сум ништо направил, само мутирав си. Да, бе, нешто игра таа клучови има, бе. Take route 65. Ако некој си гасим од Дискорд на воно, вк до оно. Па, Слушаш како слушам. ај. Треба да фанеме фиш. А кофиш нема, Такво вземем, тръска. дека има. Дека. Маци Абе. слуша зопт. Чекайте нещо, ай сите на Дискорд да си сгасим на вк до оно. Бил ли? Ајде. Ај. Дечки, Са пајам като е много тиво. Ти си много тиво. И тој не слуша. Леле, што слуша така, бе? Емката е много тиво, а тој не слуша. Па слушаме два пати, брат. Не, емката е много тиво, като тој не слуша. Што правите, бе?
Не, ти си много тихо, къде не слушам тебе. Емил, слушаш, я те слушам, ти слушаш ли ме? Добро, дека се овија? А, А мен слушай ме, а мен слушай ме. А мен слушай ме. 65 бе, 69. А мен слушате ли ме, бе? Офле. Слушате ли мене, бе? Мен слушате ли ме, бе? Ей, Hvala ti. Vidjet ćemo se ponovo na sceni. Hvala se opusti, bit će sve okej. Ne brini se. Sad sam se već pustio. Okej, sad kad je sve prošlo, više ne možeš ništa da promeniš. Šta je tu? Okej, vidimo se kasnije, hvala ti. Može da popravi da bude bolje. Nismo čuli Natašu. Hoćemo još nešto da dodamo, Nataša? Okej, to je. мене слушате ли ме? Nemoj to na ranu. Hvala, kočevi. Само ми кажете, слушате ли ме? Да. А мене? Okej, hvala vam, kočevi. А мене? Nastavimo dalje i vidimo da li će se sljedeći kandidat bolje pokazati. Jao, momčevi, jao, publiko. Šta vam sledi kad se ja vratim na bilo to? To niko neće znati. Ali šta znam, to je sljedeća naša kandidatkinja. Peva pesmu Te Nairović. A ona je Anastasija Kopručec. Не бе, защото то ти е... То си на колата, брат. Čekaj da vidim na mapu. Poslovanje za Burata. Za paket.mk imaš sve što ti treba da ga uživaš bez griši. Nikogаш tuga za tebe. Paket.mk. Tvoj online supermarket. Емчо, дек види дали можеме заедно да вземеме даската? Добро. Чекай сега, вака. Не мърдайте нищо сега, чекай. Мен не ми слушате, пичко матер тонка. Защо? А не ми слушате, няма пълно. Слушате ли му играта, не? Може не, може не си прицел в. Няма брат, цвете ми. Какво бе трябва да направиш? Има даски. Има, чекай малко. Да ме напас, сериозен ли си? Сериозен ли си? Що вика? Сериозен ли си? Абе, аз знам дека има имена, не може да ги наместам, брат. Леле, Нено! А, Де пробай муж се тука, брат, гледай! Ей, оди на, откачи го. Абе, ке се муште, бе. Ке се муште. Другар, ке се муште, позволиш. Не, изкърши го. Скърши го, ало. Абе, ке се муште. Другар, ке се муште, само проблема шо ово оставихте ви. Ей, а шо да прави ми?
Dečki, ova igra ima novu bitvu. Не бе, скръшено изгледа това. Чекай, я ќе го поправим. Чекай, тркалото ти е скръшено. Левото, штрафо отнаден. Брат, много е лоша играта, изгасим. От те падаме да. Слушайте, не слушаш, кажи дека не мога, я не слушам, само кажи. Само Ама мора да дойдете на Дискорд, почнем, че не на него слушам иначе. Само и сакам да че останах да правам. Вече сака се останах да правам. Состанок сакал да правя. Ово свиче не ни трябва тук. Ей, Наша, дойдете на Дискорд. Слушате ли? Дойдете на Дискорд и от играта ќе ставим оно Toggle Push to Talk. И няма да се слуша Така, това. убаво кажа, убаво. Не е домен, дечки, не е домен. Да, ако. Така, нека дойде Дискорд и това пущо това. Да, е. Що? Нищо ли слушаш? Дойдете Дискорд. Ovo je moja kuća, živeo sam ovde, ali tvoja kuća je scena i ti se na sceni dobro osjećaš. A to treba da je od svakog kandidata, a danas toga... Тук съм я на Дискорд. Да, ако само обясни Мацо, то да го направи одно. Абе, що да направим, брат? Иди на Settings, Escape. Слушаш ли? Да, слушам те сега. Options. Добро. Sound. Добро. VoIP мода. Кое? VoIP мода. Пуш то, така ли? Да. X доле, apply. Добро. Ovo sve sad što smo rekli Ej. je uopšteno za svakog kandidata. Gotovo. Vidim. Sad dobro, sam ne slušam dobro. Ovaj, Седели сме тук, Чек се, а що ovo интересно ли се трябва да видят Тони ще ги отвърте гумите на това? znaš šta sam ti То не си играй. Meni je to onako Onda- jedna ravna linija bez neke energije koja mora da ti da. Ona njemu kaže idi Сега що? ili Чекай, ай ги върнам. А чекай малко, сега тя мишки с солен, се бавам тука. mili zbogom, nego idi mili zbogom, tako mu rekao. Ако случайно трябва време, кажи да рестартирам играта, да рестартирам. Prosto postoje reči koje А какво да подигнем соло? Я да ги Знам, идем. брат. Рестартирам я, рестартирам. Нека ни гаси, нас може да се. Абе, ќе ви изгаси, па шо, па ќе ви изгаси, шо да правим, ај ставайте Я отново. да му товара в работа у Е, па знам дека това ама дето отвърте гумите малко. I ono šta ona njemu kaže, bode nož pravo u srce. Добре, намали то, намали. Намали се. Za mene je to jedna Šta, nastavno ovo. Маца и не думайте, не би негативно. Пат слушам бабти, мац. Nataša, А видете в Settings. Де бе, бай, те, Тони, само гледаш, Options. само немче усмете това още, Sound. бе. pesmi reči, Push to Talk. nisam je znala do sada. Ама сварно брат то. Prelepa je pesma. Ima jako Мацото само, Ма не, бе, ќе не би гледал Дискорд, шекна на му е нещо. Да, мацото, до шорти сте такива лоши. Трябва тогава на Дискорд да иде. На Дискорд на Voice. Е така, е така. Voice to Relation. Да, е така, е така. ne traži da bude jedna od 100. Може ли долем? Znaš, a Само то туду. Чекай, сели за малко. sem što si prelepa večeras, jako si lepo obučena. EpiPen, то ни трябва. Що е това? Аз съм спреman. А не, мапа, знamo да. А, мапата и туду е. Мен трябва да си ядам по цигарата. Jako krvavo. Mislim, ne znam koji Да ми затвори вратата, бе. Znači da pustiš krv, Айде, Мацеки, чуй се. bodeju crveno Тук сме я увет. Slobodno je reći. Kriva sam. Njam, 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 njam. Njam, njam, nema tu njam, njam, njam. Ono što je moja, što sam baš trebala si emotivnije,
Емка, кафенце нямаш? Няма. Не би усетил тия музики, ми вземе. Кой го ключи музика? Нямам поем. Емил, Не може да го изгасим. няма да го чува. Айде да си, не. Не знам какво се случва. Ти изгасиш ли? Няма. Не Тони. знам я, тя не знам това. Тони гаси. Или nama ли бърно? Е, така, хвала. Чекай, я намалмо стvarno музика. Не изгаси. Е, така можеш. Ти... Абе, Зяко, пуши цигара, по-бързо тръгваш. Да. Ако пиеш кафе, добиваш сила. А ние го пием без връзка. Ние не сме ни напинали през. Пиени, що си. Гледайте сега. Те не nama ли кой отключила музиката па. Към мен не сега си. Ай, Мартка, стави дърс. Гледайте сега. Айде да не му даваме на маца. Айде да сменяме малко, да ядаме сандаските. Айде, айде. А некой друг да Абе, вози. днес сванете вика, няма потреба от даски. Дай него губете време. Не, днеска се заебаме, другар. Ама нещо да сменяме, след друг нека вози, не. Ама защо я да не возам, улов ли си? А? Па Абе, от нека. тебе не бил и от мен не бил. Абе, нека, защото ти на те не съм провалил с мен с даски, защото ти преска гледаш глупости мацата, не кажеш го. Ej, dečki, kukička ne ideš? Да. Ти дава ли го даски? Те ето и да е не. А да са други. Тук позади, десно има. Proba protiče savršeno, što se mene tiče, i ja kada čujem moje društvo, šta oni misle? Jako lepa atmosfera, jako lepa Те не гледам никъде даски. Kaže, ja sam afirma. Ja mislim da je ovdje najteže Те ovo тегли го, никой няма у него, он го тегли. Пази ги те сгази. Само право. Evo, ga mi zgaziš. Я не возам, то не го вози. Браво. Готово, излаваш. Само право. Само право. Налево малко. Mi je smetalo nas pres. Dečki, ja sam nesvesti, znači umreš. Какво са? Чекай, да изгасвам. Чекай малко. Притискам тръгното копче. Гледай, Емчо. Емчо, гледай. Dava gas. Šo. Какво да изгасвам? О! Ej, stoj. A na... Deki si. Нейки. Гледай го притискам на копче. Кой ли да отръгнеш то? Да. Вишува там на... А, тръгна си. Айде. Не бе, чекай, не е тръгна. Ой, тръгни го тука. Стой. Ай, яки го тръгна тук. Dečki, Найс, zagovi da znaš. Дали Да, те това не е. И то глава, мацата, Бат, ние глава. няма мацер. A? Интересирам ще ме народа, не може да съм заебал сега. А чакай, Луги, защо ме влечеш на нас? Кажете ми само. Чекай сега, те то ни взема влече. Той не влече. Тук Да го тръгнем, бе. Умрено, мора да Ама, до 50 метра во. Е така, 100 место не си водете няма. Dečki, kad Ajde. ću сега нещо заглавим играта или умрев, не знам какво решава. Кой ми ще се качува? Вие ходиш са там. А няма ти си сигнал, бе. А аз си назад да си прекинам това, напред си прекинам вода автобус. Върни нас. А я ке ти давам тук знаци. Ti me vidite mrtvo ležam koji ni kukić. Неки, Луги, неки назад. Айде, още откачи. Поленка, само поленка, айде. Кой Откачи. пупички, мат? Odete na tamo, odete me vidite. А, да си добре. Те така, ти и пред нас, ние ги средаме се. Toni, te gledaš na Toni, te tamo. А вика заглавим, я викам заглавилам стварно. Да, я към тебе. Tebe levo ležam, Toni, te vidi ležam. Ще видим, дечко. Чек се едно да го видам сигурно. Свинчета, абе, кой остави да сте брат там? Динани рач, да не, леле, ако не си Да, динани рач. да, Ял, да. Елай го поправи. Абе, трябва да ядем, ама защо не пише колко сме гладни? Кюмрум, за да знам, що е работа. Ne, Te jali, jadi.
Ей, я апнав, брат, живо апнав. Трябва затова да, излезе. ле, да, трябва да го готвиме, брат. А ти глупаците. Нека ме скоро, ало, Тони, дай дигни ме. Нямам такво. А пред цигаренца може да си пушим, що нямаш? Ей, фала, братче. Чакай, иначе... Ей, Луге, трябва сигурно нещо от тази куги да спадне. Изкараме трябва. Дай. Трябва да скарам. Чекай се, да ставам иглата и даниското остана тук. Ой, нека вземе някой даниско. Той вземе даниско. Я пил, дечки. Ай по пил. Ево я. Дека даниското. Да вземам. Ей, едно, дечки, Ево я. 2, 3, 4. Айде ги спием пилот, ай. Ай, на здраве. Река си. Ча си запалвам цигаренцата. Ай, за... Гледа, Матисо не ни помогна и онадеем, а? Поправим се. Видевте. Почна да умирам. Деме, Почнах да умирам. Деме, Ручо, пушти ме, брат. О, мейке ме забава. Дек си, Тони, да помагам ли нещо? Не, това ме влече. И, аха. Няма лече. Продължваме ли напред? Да. Проверете само гуми цели ред, за да излязете по ците страни. Добре. Мислам дека ден треба да оде пред Арвид. Сите трябва. Ай, Чекай да проверям гумите. Не са добри. Чекай да ги стегнам. Гледаш трафото какво ще тръчи. Дека. Ако отвърташ гумата. Не, отвъртам. Добре сте. Айде, няма вози. Вози, бе. Дека гледаш, бе. Върте. Или служи кой върте майстор. Айде. В цялото. Полека само. Ки ми спомаш. Ей, нямам пиво, дека ми. Има пил, аз стои в там от това. Дека им воли? Нямам. Не ги питай за джави. Не ги пизда джави, сварно, ратай. Що за джави пием си? Не бе, трябва ни сила, после трябва да го бутаме. Ай, си варност. Ти пущаш музика, пак. Не съм пущил. А кой може да пуща музика? Не ли е във радиото? Те на вода. Ай, вози си само, не гледа мене. Сигурно кукичката и мало нещо да вземем. Я Я- взема скрап метал, я взема. Взема имам Те са- метал им. Зама ти Тук пиво има- за мах, дам. Ей, checkpoint 1, reach. Чекпоинт. Ала бог. Тук говорим тук и суроден после. Фала, брат. Що виде бе? Що има тук? Де бе, добро. Те месо, вземете. После да скарат. Вземавте Чекай ли? да го ставам. Да го ставам в фрижидера, да не се разсипа. Нямам фрижидер. Не, но вози, аз съм напред. Ей, Тук стана нова. Кое? За гумите. Интро. Чай. Не бе, скрап метал има, що не го взимат? Само това нещо ми дума тук, дай радиото. Добре ли направим? А? Бе разпрени до. Дай ги сте бе, бил, кубички да си. Не, аз съм пред Брат, теб. обираме работи. Ай, здравото ли за маски, за кажеш? Чакай, брат. ами чакай, той ни избирал работа, трябва да ги ставя Ай, кубички. готово. Тере, няма. Ке не стигне. Ей, овako предлагате kako stream naravno vidim ti streamom, brad. Лей, тук има музика, чувай. Ей! А, не, тамо бев. Тамо бев, гледай. Ко ти бе, пушти бе. Де бе, Емчо? Брат, повлече се пред газом и се минаваш.
О, Ми доле, бе, некој ми преска нешто горе. ей, само има мост. Много Дечки, странно. само Пази лево, после десно. Има един мост тамо, дечки. Чекай, стой, пази полека, ќе удараш, бак си регис. Не се пази, се право, оти тука има един камен от... Ето така, браво. Айде, вози, вози. Леле, тука што ќе правиме на овај мост? Добро, добро. Дека мост. Ей. Ај помни ти дали прво ред. Па Добро. добро е, да? Ей, Баскет мечка. ќе го скапе, мислам ќе го скапе сигурно, мислам ќе го скапе. Леле, мечка. Не бе, те пати. имаше- Имаше спреј за неа. Јако ви викам спреј вие. Гази ја, бе. Абе, и ти пани тоа. Абе, закачајте ви. Чекай да помине. Бегајте. Леле. Ей, Славо се скрши. Славо мото не се скрши, дечко. Целиот сум скршен. Брани О, кој идеја, брач. брат, помогнете, доле сум. Право сега. Ај, баш од. Помини доле под моста, дечко. Ва, уште си имаме две мечки. Леле. Ај, качете си, бегај. Усети ли си унатре? Ей, Ей, мене, само, Ами се мацата се ма брат. Ей, ти малко. Мацата се ма брат. Ей. Абе, ја не се качам. Не бе. Земи, фрли ме. Чекай, треба да го... Тори? Ма, Ма тоа не А умрел. што то не јас и Ајде. пропадна помеѓу мост. Меме, конот, ей, абе, брекајте се. А, беги. Беги. Како би уште не умираш, Емчо? Ја го ревна. Дека се. Леле. Ајде. Е, што да правиме с А тие мен мечки? тоа Што ми да правиме с тие помогна, мечки? Абе, спреган, викаш што ви ме на преска. Ги оставиме, дебе, Емчо, спадни доле помогни. Дека си, бе. Кој имаш пред доле, под мостот паднах. Кој? Е, А, бластам те, брат, кој ќе да лага по тебе. Его лево. Теме лево, мост не, леко. стой бе. да, бе, Гари си знаеш. ако Бил да, не на вода, остави ми да јас се мој. паркирам, да се паркирам. Е така. Дека си стой. Мостот, скршија се даските. Он си ти ги остави сега, брат. Абе, не ви нешто има или нош унатре. А паркира Само да го паркирам убаво, брат. Емка, дека одеш, дека е мост. Секи виам. Одам на кај мост. Имаме Да, тук не, глави. Погрешно место. Ја ве гледам, јас сум ви спектејт. Па кажи ме дека бе, глупак како не гледаш. Мостове, дечко, мост не ли е десно? Зема ли нешто и свари за мечката? Ја ништо не сум дирал, брат. Теме доле. Его тебе, Емчо. Дека? Его те. Чекай да видам. Дека бе? Да пушам цигарет. А, Ти ја ќе умрам. Ей. Леле, гледай го мата, што прави за мен. И ја умре, брат, и ја умре. а дека не. Аз сум кај камиончето, чувам го камиончето. А, тебе ја. Ей, 20 ли сте умрли? Да. Значи, чекай да има дека сим. Од доле некаде. Чекај. Бар ќе тука на узево. Не, а ќе треба до намо да вртиме ние, тука нема шанс да сим. Ей, Ама тебе, стар, може, да. чекай. Тука. Мата, запли си цигарет, се опуште се. Готово, не е в пат. Па има пат, може. Спитете ли ми правите сега? Да. Пази длабоко. Не, тука може да бидеш, нема да ти земе. А, може. А, добро. Да, ти имам играта глупо. Ама имаш ли шприц или така да ваѓаш? Не, ги да, мора да ми Не, да. можеш ревайв да направиш, не. Ја пари на потони да го спасувам. Или што прави? Дебе, Смрдло. Емчо, дебе. Шо на мен ништо, шо? Дебе, брат. Кој вај на грбо што лееш? Јас сум тоа. Емчо, завар Ти се си позади да грбо видиш лееш, мен, така Емчо. ли? Емчо, гледай ме позади ме. На грбо ли си? Да, на грбот, вај.
Абе, с цигарата всеки ти изгорам, всеки ти ебем. Абе, на фъст По- ревайв е. А нека да секне, брат. Де бе, абе, брат, що правиш? Тебе помогни, ревайв стварно. на фъла, бутам го. Чекай, трябва да фърлам още ова. Айде се да видим. И шо воли ревайв? А где стварно трябваш плиц? Па треба. Нено? Не, наравно много рестарт, малко. не, наравно рестарт from last checkpoint и да видим що да правим с тия мечките. Наравно, брат. Има спрей, в кукията, втората кука имаше спрей, я ви викам спрей, ама вие никой не го вземате. Само возите без връзка. Трябва да се организираме. Да не се Добре. забавайте. Да правим ли рестарт from last checkpoint? Да. Правиш, Демчо. Плицо около тебе. Какво беше? И дай, сериозно, всичките работи трябва да ги собирам, не е за Иванци. Да. Ама защо да правим? Дали да имаме пешки до тази кукито? Да, им 6 минути тук. Ей, те чекпоинт, гледаш. Имаме сега. Бер спрей. Да, бе, има, глед. Дека? У мене спрей, я го взема. Него на някой по-изкусени човек с колата, няма време. Друго нищо нямаме. На пивци имаме тук, на после това като пием. Чекай, бе, Пилото не трябва да после да бутаме колата. Може на фъда да бутаме колата, ако ти за глава. Дечки, спрей го нема. Айде, аз съм пред вас, дойдете. Пешки ли идете ви? И аз съм пешки, да. Чекай, звърна само брат. Стоя брат да звърна. Сега реално ги си сега, мисля негът. Другари, го нема. Па са викаш го взема. А нема го, лъжка ми, че знаят. Ай, напред, брат. Нено. Само негът. Да, има спрей, чек, сега ви покажа. Низян, трябва да спресиш. Готово у Айде, мене. У мене, принц. Взема ли? Ай. Имаше и ядени тук, се ли вземат? Да, я взема. Топ. Чекай, ова да оставам, чу. Лава, чекай. Я да оставам воза гумите. Значи горе, кога е зелено, ако се под зеленото, ако се разсипе, можем да стегнем гумите, за да издържат това. Ей, ти мешка. Ема, пази, позади тебе, позади тебе. Ей, избега. Дека спрел. Готово, я изпадив. Мой, А мой. толкова само мишките користи, брат. Те защо останало? Да. Само Айде, просто давай газ. Е, па са другата мечка. Няма Абе, качете се да... Само, Луги, качете се да не газам по моста. Качете се или бегайте от моста, ке ga давам газ. Чекай, това се качва. Що да правим на този мост? Що да правим на този мост? Не знам дали да тръчим. Право. Па да, мора някой да кажува да го погодиш мост. Е, би го помогвам. Лесен е тъй да го помогвам, лесен. Брат, не може да се качам, айде, пешки. Не си, не си. Леле, он кръна. Стой. Да си улезем. Много не получи. Чакай се сега. Да, не бива. Стой бе, дръж на С. Са. Е, така. Дечки, идете ли? Какво се качи, бе, дечко? Вземи Чекай, от тук ще се качаме, чекай. Е, па затвори врата. Слушаме. Чекай. Много сме далеко, бе, брат. Айде. 9 секунди само. Не, на секунда. Да стой на място. Не слушаме Да, врата. вода няма тисно на па. Айде, алелуя. Айде, послава го, дадем го да замаре. Къде Не пада? нервира, бе. Не, айде да замаре. Дека е мацо. И аз съм те моста, дечки. Айде. Отмени го моста, го пак ките с газа. Нема, моста паги, паси даските паги. Айде. Па яма, що да правим? Он трябва да се пази. Айде, бърдай тази, дека сте. А? Хубаво работи? Идеме. А що да правим? Да го минем ли мост, Луги? Добре, Да. Да. от втора, а? По-бързо да го поминем. Не го право поленка, не да си изпокръша даска. Ама капа се всекако. Ей, мечката, вози мечката позади няма. Води, чекаш, брат. Браво. И защо да Я излава.
Защо да Я изпадам, бе. Я си... Не, но защо? И що ли? Много чека. Нищо, айде сега ќе брзам, айде брзо ќе возам сега, што да ми кажам. Айде, вземете стоја само. Взема ли някой това? Чека, аз вземам спрея. Ай. Готово вземане. Само да скачвам за вас. Готово, водим. Кажете кога трябва да силно до теб мечка. Брат, он Маце? уште тука искочи оно. Маце, Брат, ей. горе, во седи ли това микрофонче? Не. Да. Тони? Абе, не света ке мене стане на пушто толкова. И към мене, не, но къде бе? И ке мене стана пушто два. Епа, на кой прави така? На На некој тебе. мацко. На тебе или на мацото. Брат, Маца, ай мутирай се малко кратко. Мутирай се, бива ли? Не, ова е че глупа е досилно, брат, не мога. колко е писал без него. Гъшо лао слушаме сега. Пусти ли му го тоа? Прави ли му го тоа на Discord? Изолација. Па треба тоа да му правят изолација. Ја ќе мен се Иван, знаеш колку гласно слушам позирна музика, ама не се слуша, брат. И стварно гласно се слушам. Да возам брзо така ли? Да, мечките ми да. Само пази да не падне. Да се лао слуша, така. Само да дека мац, че го тоня добре тук. Качка се постави нас. Ама избегаме и. Браво. Слушай ми, да. Близко ли? Коленко, Близко ли? скочи. Па мечките ја слушам позади нас. Зеле и ја. Па е види, таму ли? Емчо, пушти свак. Ке стигнем, сега ке стигнем, готово. Вози. Изпадифи, айде. Ама много мечки има, не е само една мечка, дечки. За втор спрей нямам, айде. Чекай, с Абе, очите трябва да поправим неке волта. Рикверс доде. Ке бутаме отнапред. Ей, те може да го поправиме комбето, бе, глупаци. Влечете ме само некој назад, неке назад доде, ало. Ки се... Ајде. Ай, Урикверц. Да, ама те гледате ме, ја кочам само метал. Некој го да гледате, неке. Дека дали сте. Па екстра се види, че може комбето. Влече, кажи ми ти го ке влечеш. Ајде. Айде, човече. Не ме влечеш, брат, не ме влечеш. Стой, да смена. Ето така. Да откачам ли? Чекай, сега ти кажа. Нека откача, може да откача. Много бързо нищо Добре. Да. Айде. Откача. Екстра. Друго не знам какво да поправям, толкова от мен. Да, поправи го, фул. Не ги правихме вола камиона. Поправи го? Ей, сварни. Да, фул. Поправи го, яво, аз съм ти майстор. Айде, ма. От голфа си научи мора. Може ли мечки да дадат? Дай си ренце. Да, бе, има ли някой кафе да направи? Чакай, воза много бързо. Да ядеме нещо. И не изприде. Нищо не гледам, мора да ми кажувате напред, те нищо не гледам, сваките ли? Чакай, айде, стой. Това ке Сега е тежко. Лай, сега имам мусла, трябва да кажувате. Добър, не е страшно. Ненка, Ленка. Кой е почти радиото, бе? Кой е почти радиото, бе? Абе, що отбирате радиото, бе? Тони, изгаси му радиото. Ненка, я ги ти кажувам въка по Ленка. Води, мечки ми, води. Добре, нямаш гад. Айде, газ. Добре, петка си. Малце на... така. Не. На десно. Налево. Налево. Така. Уши малце налево. Абе, кой е пред мен? Не гледам нищо, брат, не се малко пред мен. Газ, давай газ, изедени мечка да иде. Налево. Що ви ял, не? Не. Колко кнап брат ще беше. А мечката нека да мине. Ай, оди. Брат, нищо не се гледа, мора да ми кажувате, нека това. Мен гледаш ли ми? Абе, не гледам никой бе, лъв ли сти? Чекай се. Стойки. А мен се гледаш ли ми? Абе, не гледам никой, няма го да гледам, планите ги гледам, брат. Газ. Стой сега. Така. Са нищо не Брат, нямаме, нищо няма. Те те гледам след, те гледам. Не гледаш, така. Тук има камен стоп моментално. Така да Добре. файда още по-лал десно. Чекай. Айде, върти на десно.
Чекай, Па те, кажете ми обава да гледам, вие... Пътека, ждам ти на камера. Кой ме удели, бе? Ба, кажете ми дека нещо Абе, трябва да какъв е въртаме, проблема? другари. Чекай, айде. Но Ало, тук имам камера. виж, не може да поправя комбо. Стоп, удари, брат, там деко. Така. Не, напред, давай, газ. Ей, значи веќе не може да поправиме комбото, а? Вози, айде, Да, колко имаш скрап метал, толкова. Я имам скрап метал много. Нямам. Вие сте го вземали, не. Дайте, или нямаме, никой няма. Готово, съм ясно. А дека Аз знаеш тук колко я имаш отивам. скрап метал. Налево. Па дава ни горе лево. Ајде само да ви пуштам Дискорд. Ако сакате стрим да видите дека ништо не се гледа докато дека водиш. Мора да кажувате многу хубаво. Не брат, исто е, ти ја. Сакаш, исто е. Я ти кажувам за това. Я ти за това Ајде, кажувам. ајде, Още лево. Да, Не е интересно како што правят стварно. А ви изгаси музиката, което аз съм серотони. Тони изгаси музиката. Айде, пуши се навале. Лево да А мен въртам? гаш не. Брат, не гледам никой бе, напад. Да, Гледам доле багери, лево. гледам доле багери има, брат, свакаш. Стар, чекай ме ми трябва да излезем от комбо, ти ке загинеш. Ей, брат, тук е много остро, ама. Чекай, стой. Айде. Завъртев я, бе? Тук десно ли Браво, древо? тук е много остро. Ама не е правото. Па почему е право добро, що не ставаш? Само се пуши, Нено, само се пуши. Пуши само, трябва да поеш бразилската така. Са надесно малко, надесно, не. Я така, че надесно. Сега гледа. Право. Сега гледам да се. И се само вози. Леле. А, от ляво стана, нищо няма. Тук е добро, петка е. Тук може на паличка да направим доле, а? Ей, рампа, шо ovo? Ки ни трябва мъж. За век. Те са Сорок тук и си, това. бе. Рампата. Ей, винчпойл. Ово ни трябва винчпойл, може дека да го забодиш, дека било и тамо влечеш. Айде, ставай tu unatrag. Утре ли Него гори иде. Чекай става рампа. Деме, фрълай така, tu имаш кабинет, от кабинет ке ставаш. Гуми, що да направим? Дека да става гуми. Абе, стегни гуми, Що? Тони. Стегни гуми, Тони. Чекай, бе, надворово се става, тикви. Дека надво. Сгоре може. Тук Ай, горе. да имаме ни резерва гума, да? Да, имаме, да. Да имаме резерва, не ни трябва. Хвърли го горе, хвърли рампата горе. Абе, ке падне брат горе, ако ставиш. Влече се на нас. Нема, има държачи 6 Има горе. държачи. Опатството го читах. А за гума има ли? Много разфрълваме, дечки. Говори за гумите. За да подигнем гумата и да може да я сменяме. Да, ама дали за гума това резервата да стане. Горе. Да. Штрафовете, гледаш, все са добри. Штрафовете са стегнани. Ако не са стегнани, тогава трябва. Трябва ли резерва гума да товараме? Трябва, горе я стави. Да, я сгоре, бе. Ей, айде сега, видете, слушайте, видете ми малце мене. Тук ни е няма пато. Дали по калата да дадем или що да правим? Дека ни над. Не, бе, не ли е тук? Ама По не, даски, там кой е- сте ви, бе? Тук там че това е. Я не пуште пиво. Събира го, мацка. Ай, поглед само дека трябва да одем, не ми е ясно дека трябва да одем. Гумата няма място, само изражавате. Ке нам трябва да дойдеш, ке нас. Гледаш ли? Абе, дека е вас, бе, Тони? Дали Има лятам? каменят, има даски. Па, окей, много тежко тук, бе. Па нема, ке ставаме какво ги те влечем, айде. Има даски, виж тук на место. Да, Ами. са добри. Ай, управа спора, Поленка, затвори врата. Да, не са баш добри, ей, сте ви така от култура, брат. На вас правя. Не са добри. Сакам да ти кажем дали трябва от лево, бе. Гледайте дека може и от лево да се мине. Не, там ще се гледам от. Па добро, ке теглите, не може, не знам. Айде, пробай, айде. Ама нема, гледай, тук е камени, дека по камени. Разбирате как ставаш даските, брат, деки факи, бе. Тук ти ако се качиш на даските, после имаш камени, па има даски. Енчо, налево ги ставите. Тая таблета едната, налево ги ставете. Ей, крукче напред. Иначе по даски ли трябва да возиме, да. Ето така, Енчо, ето така, добро, сега добро. Добро не, ова е мръдни деста, ова е мръдни да.
Ей, човек, я возим бе автобус. По-близко, по-близко. Чекай, дам по-близко, за да имаш прилика. Вие сте добри, ајде. Ево, неко науке. Оп. Абе, пробате двајцата не бива, а? Сега пробаме, не сме пробали. Ај, Кој тука ова? ај пробај да земеш. Не бил. Те, ова е добра, мислам, чекай се, рај. Ова ќе ставам тука, вакате. Ова е добро. Га, измислам. Не, добро. Те, ова е добро. Чекај едно чик, тоа се става, чекај. Ами, на лошо Бегај. место е. Добро е, бе, 100 даската не минали. Тебе, учи ова играеш, наведне се, месече, лесно се става, бе. Леле. Добро, малко Текви не трябва кај. по-леко трябва. А, да. Топи се. Кажувайте ми, топен муж. Добра е, правичко. Ей! Шма в думата вие, бе, цело ми е криво, он вика правичко. Ај, ој покалт. Кога си наведнува? Нема заглави се, Секој дај да бутаме, треба да бутаме. Кога се наведнува? Ей, изгази ме, бе, дечко, бе. Ајде, вини до 12. Нека се... Гумото иде ја. Нема везе, јас и вгоре, нема место секој дека става. Јас таму натре. Абу, не да думак само. Ајде играеме ли скави ножички? Ајде. Ајде. Чекај, стој. 3, На Х. 4, 3. Ајде, ја ти победи. Емката до... Ти поди. Ева, чекай, нема. Емчо, оди пичко. Ај, мани ми се. Абе, како ми толку многу фрлиш, Еми? Оги ти кажеш. Абе, другари, чекај малце. Што чекај, не? Тука треба Тебе горе јас има место горе да ја ставиш гумото. Тикви сте. Не можеш тука да победиш. Не можеш тука да победиш, Нено. Треба да се качеме на камењата. И Да, бе, заглави се. Не бива, брат, не. Треба. Ей, гледај штрафове. А не штраф. Ај пешки кјоаме шо. Дека Шо иде на? Не, мора со камион, пешки ли километри. Заглави. Ма треба покажа. Ајде, врзете ме, дадете ме нас два, дадете ме нас. Ке те врземе за нешто сега. Не па има нели на нефта такова некоја за врзувањето, па што е? Што го ставиш? Добро, а дали сме да вземам само? Тебе за свињата го врзаме тоа. Тебе за свињата можеш да врзиш. Довлечем ли? Довлечем ли нац? Влече, ајде, речи. Ей, Емчо. Ајде врте некој ляво десно гумица. Да, сега. Ево, Мене ми излече, не се забави, ей. дека бе те. А ти па ти врте, а па за... ајде се закачил си го некаде. Ја го закачи бе, на мацата го закачи. Тргни го од мене, брат. Чекај, тоа не добро. Ајде нека ляво десно гумица. Не, заглавиме тука, заглавиме. Се бутеше. Кога беше да бутеш тоа? На Ф. Ама напред е на бутон, напред. Чекај да го заврзам некаде, брат. Ај бутете ме напред, ај пробайте ме бут. Не, треба и трети чекпоинт, брат. Не ми јасно улието зашо не. Чекай се, стојбем тука, значи нема место, да. Мора на него. Риквард, викаш не можеш да даш, а? Не. Добро. Ајде, значи мора да се качаме во дека е... Мац, дека е тоа жицата. Емка, гледај, ем тоа.
А да даеме напред, те тук да закачаме на ovo и после от тук нека да го изкараме на НАТО. Дека закачаме? Те на то дърво, да. На този дръво. И дека какво ги изкарам после? На воли Абе, дръво. наставете ovo горе. Дека комбито. Ставете после на... ovo комбито. Емка, и после на ќе го теглиме па на то, има и дрво па и тук. Маце, Ей, ай ой закачи, не, ствари нема те, закачи го на дрвото. На секунда. Я нямам раце. Над цигарата ми дръж. Не ми дава, бе, брат. Не ти да. А, па ти позади е изкористено това, некои от позади не е вързано. Вързавте ли го от позади? Връзна ли позади? я не съм го връзвал. Тони? Дека си ти, Тони? Аз съм горе изтражвам. Що ги стража тук не отглаваш? Да, отвързам го, няма. Найдов скрап метал, идам да поправям комбито. Бе, не бе, джавай ке погледаш никакъв скапи не са тук. Дечки, заглавиме тук, джаве, значи не може да си... Не, всеки е на бодъл, вие не знаете. Може да боцнете тия, че ни Да. прескаш ги не долу. Па да, защото да предска не кажуваш, не е нормален човек. И аз чувам дека Що ни си ги тия. боцнете? Па дека си Не, тия. Мислям у вас. Горе са! Маце, Ей, Иллюминат. кой тръгна в закачи над залното дръво сега? айде. На задното дърво ли рече? Дека бе задното дърво, тук е. Тоест на тебе се закачил, ей. А боти ме влечете, чекай, не можем, влече ме някой. Айде бе, тръгнете в. На кое дърво бе, брат? Тук няма дърво. А дека трябва да се влече. На нас да трябва да се върне, тръгни в. Е така. За нас да трябва да вракаме. И Емчо, Нема. Абе, толкова те аутони е това. Толкова е лимито, Емчо, не бива. Дебе, предло. И защо губиш време? Кой го губи време? Не, взимам. Защо го вземи и ме взема. Ай, тръгни го, дай, че ти се нерваме факт. Тръгни го от позади. Ле, да бе, умбец. Изгаси го това от позади. Прикочи го тук. Тега да го приключи. Те, вринч, пол. Емил, те не мръдай, брат, не Не мръдай. мръдам, не мръдам. Не, но, Трябва- чекай бе. Знаеш, що, заключил го е. Он на Далинското го е заключил. Отключи го на Далинското. Брат, Емчо, ето. Айде сега. Айде. Ама чекай малко. Емчо. МК. Бърчет, може малко Далинско. Предното го ти затвориш, свайкаш. Тогъл. Мене. Прилиз. Трябва да сме в предното. Не, бяха ти заключени, все предното е отворено, така ли да. Си идеме тогъл. Добро, чекай малко, се трябва да го преместим. Какво се вада бо? Трябва да застане малко. Иди напред малко. Я ли? Да. Малко се напред. Само секунда. Апну. До сега ке рестартирахме и ке се върнахме тук. Аз гледал ако го ставаш еднъж, ще не можеш да го надаш. Чекай, спай. Рестарт да правим. Имаш много надаш. Да? Не, имаш много надаш. Нямам джа, а? Айде, рестарт. Но кой беше вади? Имаш много надаш, чекай. Сега направите рестарт. Джаве, губиме време сега. Те още едното, друго. Ама ако може ни трябва да нашата какви. Тия не ни трябва всеко за тук за заглавование, брат. Тия за друго ни трябва, на натам сигурно ги ни потребват. Чим... Айде, Тони, ти взима да не се влече, айде. Катранците. Професионално направено, брат. Вие, матката. Ало, па защо държат през корагата? Даницко не умееш само през. Там много близко да се видим това. Айде рестарт, луги, джаве, дайте рестарт. Рикверс, можеш ли да се Абе, врагиш? абе. Рикверс, можеш ли да се врагиш? Да, ще можем. Айде. Още.
врати надесно. Така. Айде, рестарт. На чекпоинту. Добро. Чекай. Ама джабе Чекай, МК. Оти. Па тие не ни треба там за... Тие ке ни треба, сваќаш што ги искористиме. Ке најдем други получите. Има още едно. Епе супер. Сега даска ова, не, тука има две. Дека таа друга даска? Тете доле лево. Тя доле. Тука може, тука да го искористиме тоа. Едното друго човек. Може за Тони, дрвото, како се че мести- Тони, како се мести убаво? наведни е камерата надоле. Како се мести, Тони? Камерата на Камерата е наведни. Се пушти. Камерата е наведни, ајде. Ей, стварно. Е, Петка, зашо зема? Зашо зема? Леле, Нема. убаво бе. Не. Трябва малко да доближиш. Малко да се качиш, я после ќе ти се качвам за дрвото. Само за малко. Не докача. Добра. Айде, пробай Айде. да се докача. Да пробвам ќе се закачвам тук. Хајде да доближим, ја? Ајде, вози. Само секунду, Почини чекай. до другото ти, брат. За возик че помогаш. Ајде. Даниското има ли у некој дека? Дека Даниското? Натре. Ајде, можеш, вози. Браво. Чекай. Откачи го. Чекай. Може. Ама откачи го тоа. Може. Чекай се. Откачете ме бе. Тук се откачува. Ајде. Ако можеш там, гледай. На дрвото закачи. Ајде. Беги, мази, барам. Ајде. Давам ти ја, какво брат? Не, се не гледам, не гледам, само кажете напред да возим, десно. На десно. Пун десен. Скоч. Назад Рикверт. враќај се. Лев, пун. Пун десен па напред. Пун десен. Ајде. Оленка само. Е така. Добро. Са у нас. Само гледам. Гледаш ли ме? Тука треба да се спуши сега, дечки. Тука треба да се спуши сега. Дека се пушти, чекай стои. Тука лево. Тука на Колко? десно. Ей, десно ли? Или лево? Десно. Те тука. Чекайте, треба да истражиме, стој малку. Знаете Тука, десно тука. нема да виш. Со главата. Те не се. Абе, гледай, тук има, брат. Само тук ни трябва това за тегление. На калт. Да. Нема што да го влечеме тук. Има едно. Тука много мошки клиза, ама па. Убаво е. Абе, тамо ќе докачи на дрвото. Ајде, почуј се. Ама тоа колку метра, дали ги докачи стварно? 50. Всеки пробваме. Дечки, имаме двете какво? Значи, Вземе, фърли го, рай, вземе. Фърли ме автобус. Баба му кара, брат. От дупката, брат, в автобус се ме стави. Закачи ли, брат? Да. Уй, Зема ли дали? Тука много стръмно е, брат. Абе, гледам дека се труда. много А улови ли стръмно сте ви? Що ви бе на вас, бе? Кога не вас паднал? Улов ли? Добре, бе. Улови ли На сте? десно, налево. Що налево, брат? Гледай колко Браво. Бе, улов ли сте, да не сгазвам само, уживайте. Али не знам да вас. Сега ги виж тука, што те чека, сега ги виж. Айде, тегли. Браво. Далинското дека е? Нема шанс тука да изкараме. Нема Дека шанс. Даницко ќе можеме, дека? Унетре ли? Изгубите данницкото ли? Не може да се сварно изгубили. Дай лоботонката. Това не ли? И аз гледам с тебе, какво ни влече. Нека, гледам да си. Давай газ, бе, ти каква? Да, бе, Айде, газ, няма да трябвала го ми е газ. Ще изгазвам да ги... Не се нищо гледа, брат. Дайте, не изгазвам, да държам газ. Кочи. Ой, откачи го сега. Чекай да правим Далинско. Чили. Откачив го, айде, откачив го. Е, сега тука да видиш, окей, ме чека. Стоп. Пун десен, давай газ напред. Пун десен, давай газ напред. Иначе ова Неки. Вързете ме, на деса станаме те. Бързам, само защо да биде? За... Дрво мора. За дрво. Ама не.
Не, маса за малко. Добър, добър. Айде, закачи, Може. айде. Той ни стиска на дальското. Стискай, бе, Антонио. Стиска, бе. Стискам, бе. Иде. Гледай какво е закачил. Айде. Айде. Стискай, Айде. стискай. Давай. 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 Добро, да го изгасаме сега. Айде. Айде. Изключи го тук, откачил. Айде, Ленка, вози. Сега тук няма да трябва да се спушиш крос. Сварвам ли? Да. Чекай, Да, сигурно мисля, трябва да го връзвам. Само излези само. Трябва да ме- Нищо. Само Трябва да ме връзвате от позади, бе. Вързете ме позади. Брат, няма шанс тук да се спуща. Я ви викам, трябва, защото там да фанем, тук десно, ама. Брат, тук е се обърне. Не, бе, ке ме Няма връзвате да- от позади, ке ме връзвате, това се ви трябва. Вързете ме позади. Брат, масло. Бете расно му това. Тварно, дай ке го връзвам позади, айде. Че, я го вързвам ти, Орадо, дай. Тя сигурен си спуща. Ай, чекай, да там мандаринка. Кога ке ядем, бе, гладни сме. И ял го не брат от 15 години. Гледай, карата я мислям от през. Можеш жиш малце напред, ено. Иди малце напред и я ке те вързвам за дръва, ай. Ено, Сварвам ли напред, да иди? мръдни напред, брат, мръдни. Не мога да го напред долу, но ти. Ако имам напред, после лев не може да завата. Мора лево да давам директ. Мръдни малце намо, брат, мръдни намо малце. Тук те, дойде от тук негде. Крос малко, да. Напред. Право. Мръдни. Можеш и налево, не е битно. Само мръдни Дай напред. дека taj чекпоинт. Налево, добро, о. Маца, вдека за то дръво, ало. Трябва да мръдне. Няма логика, бе. Некој е тоа близо. Трябва да мръдне. Ново дръво го ставите тука. Айде да видим како ќе го ставиме на тоа дрво. Ајде. За колонко ќе спуши надоле право да е. Е така. Айде, не, И си айде. ставя Бажавте ли ми? Да, ајде. да. Стой. Полека. Полека. Е, молче лошо, поиграеме, леле. Полека. Еленчко, да згазвам. Нема, не кочам веќе, не кочам. Опуштете ме тоа, ей, луѓе. Я те контролирам. Да, ти ме да, контролираш. Знаеш, ти трябва цяла газ. Не знам друг. Те Айде по скапаме. мен. Айде, оди. Колко съм- Толкова не докача, това е максимум. Чакай сега, мора нещо да измисля. Некој да го врзате директно на ово тука дрво, а? Баси майка, да не, ти си тука рип. Гледай от връзата, бе. Оди. Добро, Ремонт има. држиш. Терасната фаќа. Оди. А, он те отвързал. Връзи го за друго дръво, бързо. Не, бе, ја минам, чим различно фаќа. Добър. Те да фрлам цигареници. Не можете. Свинче дебело, шо направи, бе? Свинче дебело. Умрев, бе. Ај, Тиква него. Ай, чао. Тони, бе. Тони, Те ревайвни, бе, дебели. Шо бе, ревайвни ме него ни закачи тоа, остави го Емил. така. Собира ли ми подовој, да, не? Дечки, Не. дебели, ревнете ме. Ако не ме ревайвните, ме ливни. Не ме собира, а? Тежко, врачи. Ќе ме ревивнете ли? Дечки? Не се лага, Ај, тука. Не, но тук отзоле геш улаките помине. От тук бе ге? Дугар што си уривна. Ти имам кръв, Тони. Немам такво шприц умрено. Тук да геш. Оличински ман. Шофер го оличи. Сега да ставам фрижидер. Чекай да ставам още пиво в фрижидер, има да си направим коска пост. Имаме Брат, емката... Ей, шо виде? Емката дето само емоджи ми користи. Шо виде, ја не се узачкото се... Какво викаш така да дойде? Какво кажеш? На цутърво. На Х? Рано е? 6:15.
Рано е, леле, брат, викат ме доле. Такива. За Стив. Има нещо. О. Има. Дека бе ги се качуваме сега, бе, ало. За да дошна от това. Дека имаме сега? Тук да ставаме с карички ни. Да Не, направим една не, абе, не, мора, трябва да Има водам. мапа, на мапа таки видим Трябва да седовете. водам. Ще трябва? Брат, като тук още се паркираш, не можеш да довлезем комби. А брат, тук няма нищо. Абе... Няма нека дойде. Няма нека да е тук, да. Е, за купувам бистенци. Само през сега в някъде един трик нещо имаше, но не си ми е луч. Мали, не знаеш кой вукоеви да сме. Може да се качим у багерите или не? Не. Луге, няма дека да дойдам я тук. И сега? По камънят трябва да те влечем, гледаш горе дърво има, трябва да ти извлечем Да, дърво. ай, тегли, бързо е там, Ай, трябва да дойдам жена ми вика. Не побия, Тони, натам бе, Тони. Те тук те побай успо, големи успонки. Ке бутате пус. Ама дека после няма дека дойдеме, бе, нено. Горе по моста трябва да го качим. Има ли мост горе? Тай мост. Дека Това те не може. Влезем са готово, бе. дека не помня. гледаш, бе, Тони. Не, няма шанс по тази мост. Тай за Ма пешки има ли? стори. Абе, на интернет ли да е? Тук ли го качува по моста, после? Нема шанси. Не, Играта е тежка, това е все по-тежко и по-тежко. нема Не, шанси. тук не може, бе. Не, грешка Не, си. тук не е супер, тук... Не, нема шанси. Грешка си гледал нещо. Абе, защо нямаме Не. чекпоинт? Ей, дека бабай поставя там долу, може. Тук горе има Winch Poles 2. Тони, що ме теглиш там без връзка, тай кажем. Тони, защо ми Чакай, щекли до тук? Не ме фрай, молам ти, не ме фрай. Молам ти. Не, молам ти си. Не ме фрай, не ме фрай. Дечки, гледайте нагоре. Ей, нагоре гледайте. Не, се качувам. Абе, кюбрам, едно, дебе, кюбрам. Не ме Гати, фрай. гати. Ки си сгасам, айде виж, ки си сгасам. Айде. Абе, Тони, дека ме заглави, бе, тук трябваше нам от десно, бе, по тай успо. Ей, тук горе има стала една. Ти имам дето глупаво да ти имам. Мацин, сега ги Не, бе, всеки да закачам, вие сте заебават, всеки да закачам с готов дървото. Можеше да доближим, иначе не можеш да докачаш. Тони, слушай. Трябваше оттамо, оттамо. Да, ма не докачаш толкова на еднъж, всеки видиш. Ама ке докаче. Не докача, глежда къде не докача. Да не докача повече. И сега? Гараж е тук. Трябва дървото, са нова другото. За аптека знам дека те закачам се. Да, тук има Абе. горе пат с фарм, трябва да. Ай, Еми, пробай да водиш добре. нам десно. Неке. Те можеш. Да, тук може да изкара, братиш. Ке може, ама трябваше оттам от успоно, тай убави успо. Не ми тук може, те после те... Да, може там трябвало, да. Ама ки си изкара. Ай, закачи го Емчо, да ми потегли за Емчо. Дай, те аз съм тук. Закачи ли? Айде. Ай, Ой, текли. тегли, бе. Или- Ей, ме влечеш. Не, стой. Нямам сила. Ауч. И я не гледам тук нищо корисно, дечки. А горе има да пати, те брачи, видели, има знаки и Да, екс. там. Знаеш ли в пати има горе, само да си кача. Отвързи го Емчо, ало. Тръгнем. Не може. Кой не може? Не може да отвръз. Дечки, я кьом на как. Гомбито ли? А, те е готово. Не, какво става да как? Ай, не, но стварно дой вози тук. Враги се нас. За глави сте и за нас. Дека да возе? Чек.
Чекай, те закачвам позади. Стой, ке ме сгазиш. Мора да го върнем назад. Ей, няма дека да го закачвам. Не, те кърнавки кем. Ай, бутне, може да ме будеш набор, не? Емчо, имаш ли го даниското? Иди на та буквата да се върне то rear да би да свекиш. Да. И да влечем. Да, Кога? айде. Ай, сега, отпущи ми, Тони. Тони, Добре, отпущи ми. добре. Почти. Не, Тони трябва да ме отвърза. Чекай. Позади. Мале, върнас. Ле. Yes, там Ей, браво. Поленка, чекай да отвръзвам. Обидево. Ай, вързи ми се на тая елката горе. Те тук 100% е за тук. Да, ма яко че се качвам горе. Значи. Як те качам, чекай. Дай. И аз съм горе. Съм натре. Ей, браво! Чекай, като може да вземете. Айде, влечем. Чекай да започвам. Айде. Давай газ. Let's go. Ле. Машин. Задна вучина во мамо, да. Са, дека трябва? Много яки ви цигари. Тука горе. Чекай. Тука вода изкараме, после навре обал. Ама, идем само за шоп. Да закачаме. Не, трябва за моста да го качваме. А вие имаме закрито тук вренч пол отгоре, ке са над да? Чекай Що това вренч пол? Ке са- Що това вренч Те пол? тия. Шилците, що се заболват. Па това е това. Тук трябва Горе да, са тук да. назад. Туте. Дека. Гледаш ли дека? О, нека мат. брат, бе. Няма да застане. Да го застана. Вързовете. Елай се депа. Умре ли? Много си убив. А? Много си убив. Да, трябва да ме спасиш. О, нека брат, че ме. Ей, я умирам. Какво умираш? И ти ли умираш? Леле, човече, знаах. Lotion. Apply lotion. Аз се спаси фал. Спаси ме мен, но... Там Даниското изгубих. Дека е Даниското? Заебаваш се. Гледаш ли Даниското негде? Тя е добро, нали? Камено. Донесете ми го тук това, защото трябва да го вързаме. Айде. Те тук трябва. Не, ти тук горе трябва да ти скачаме, дечко, свакаш. Влечем ли, Тони? Влеч. Чекай. Те тук. Ама Не влечи, чекай. Добре. Дай го това тон, като това твоето тук закачи го, яка да скачам, ой готово. Оли максимум ще може да влеч. Да. Да влечем ли? Да. Чекай да скачам върху гумион, че няма нещо да се дешава. Добре. А на интернет тия ще ги гледате преко Волго бяха чували ново мост тук. Не, няма шанси. Да. Вален може. Що видиш? Оправим се, това шубава се правим, аз. А? Оправяме се. Айде, що можеш да помогна я? Пак какво досягаш преди това, последните 3 минути. Айде, другари. Маце, дой пред мен тука, откачи го това, защото ми е закачано. Той пред мен. Ей, чекай, не, въркаме назад. Влечем? Вече опичка Чекай. матра. Абе, брат, само откачи и ти се върши на нас. Или да, Не, ако не факер, откачи го, откачи го. Закачи го на някой друго, маце. Тук горе, айде. Тук, гледай, маца, тук, гледай. Влечеш ме. Не влечем, стискам. Отключи го на Р. Айде, отключено. Не тамо бе, ой наам. Тук, бе. Айде. Тук дръва имам, брат, деки се мушни. А ти каква е?
Dobro, dobro, dobro. Odvrzi ме. Čekaj se namestam, brate, da sednem samo. Ej. Лево, лево. Па тоа е проблемот што не ми го одврзувате, брат. Ей, тук се имаме, бе, гуми, мумите. Сакаш да сменяме гумите? Не, петка, ја мислам дека сум петка. Овој ми Гориво. се нагоре. Добро, ова нели е чекпоинт у пичку матер. Вика ново Ај, смокинг, Čekaj, Neno, zastani be, Neno. И што имаш таму гаража обично, брат, си имаме ни. Neno, zastani. Чекај бе да паркирам. Ей, оди бе тук, оди да те поправам. Ja po prvi vek, brate, ja po prvi vek. Не, оди со ово. Не се троши, гледай имам тука такво велдинг машин на Еј, што канала. удараш свињо? Popravi be, komnar, glupав. Абе не ударај, не ме ударај, маце. Aj popravam. Абе удараш ми мене. Абе ето виден се. Пари немаш да качим ова, за да ти многу високо го стои. Че ја пробам да клечем. Neno, brate, što napravi, Neno, brate, sad ne može se kače. Ево, се. Daj mi čuko, brate, daj mi čuko. Чекај, ја ќе те земам, е така. Земи се. Daj čuko, daj čuko. Што, ај кажете ми се тука, што правиме? Додеме, а? Ајде дојме нагоре, да? Ај чекпоинт ми треба, ај не може да се расправам тук со чукови. Гледай до некој работа. Разбирам. Пиво сакате ли? Ajde, Ne, gledajte posle. ovo. Dečki, gledajte ovo, rip. А, ја може пивче да... Ајде, вози. Зашто никој нема И ако возач? ги пиеш пиво, повредувате. Čekaj, ja umref, zašto umref ja? Ej, ja umref ja, Toni. Чекај, ева, си играеш, дека си? A umref, vърнете се. Ne znam zašto umref. Чекај, стои тука ќе го земам, дека си имац? Gotovo. Оправили се? Da. Ајма таа гумите краде, остави гумата. Защо никой не сама гума, глупаци? Е, добре, па треба не да шодиш. Имаме. Дайте пивце, дайте пивце. Јас се на шлока. Има лав пат тука, ајде. Абе, трябва да ядем, дечки, знаете ли? Добро, на која страна идоте? Зашо не ви гледам? Нагоре ни идоте. Зашо нагоре идоте? Да, знаеш, да. Ева ти бани хопо, ева ти. Ей, Нено, тука трябва да пазиш, брат. Тука ни ќе можеш и за кнапке. Гумата ви испаднала. Дека ви Не, испаднала? не, изпаднала, да, ја знама. Ајде, чекпоинтот тука, дечки. Е, Стои тука, пази десно. јас не треба. Точно до другото залепи. До другото залепи. Ле, Мора да ме брзат, Темка, мора да ме брзат. Пробаме брзет. Кофа е мост, бе. Чекай, нека. Браво, брат. Ле, тука трябва да се улиташ, Нено. Нено, тука трябва... Он беше улитно. Мали, што сме минали ако ми текне? Тамо доле на то дупката, брат, лели. Ей, добро, зашто фалнаме мост? Не бе, там сигурно е празно, па ти чека да се улита. Зашто има... А мечка има? Мечка! Давај газ,